Ще започнем с тези лоши момчета. Да, спекани. Сега ще ги сложа в тигана на средно силен огън, за да се загреят. Ще ги запечем набързо. И рикота. Към нея ще добавя млякото. Ще добавям по малко мляко, защото след това ще можем да го разбием. Така е, добре. Вижте, на този етап консистенцията му е почти като на гъста сметана. Вече сме готови да сложим ядките. И това ще влезе в нашите палачинки с рикота. Имам 4 яйца. Жълтъците да отидат в сместа с рикотата, а белтъците в отделна купа. Това е всичко. Ето така. Сега просто ще разбием тези яйца тук. Нека вкараме това брашно. Сега изглежда по-скоро като тесто, нали? Малко бакпулвер. Това е активната съставка. Тук имам и малко сол, само щипка. Това е добре. И след това ще сложим пеканите, които вече са се охладили леко. Ядките влизат в тестото. След това трябва да го направим още по-леко. Когато работите с белтъци, просто вземете малка част и разбъркайте. Сместа се отпуска. Обръщайте по този начин. Не искаме да изкараме целия въздух от сместа. Ето защо използвам този метод. Да ги сготвим, а? Една лъжица там и погледнете каква техника. Виждате ли? Използвам лъжицата, за да я оформя, опитвайки се да получа перфектната форма. Ето така, оставям го. Така, това е цялото оформяне. Издърпайте го малко. Докато ги чакаме, нека продължим с бананите. И ще ги нарежа на кръгчета. Красота. Отново ще взема това тук. Това е там, ето. Просто ви помага да го обърнете много лесно. И продължаваме с тази палачинка. Погледнете, изглежда прекрасно. Малко масло в тигана, а после ще сложим бананите. Ето ги и тях. Малък намек за канела. Малко кленов сироп на този етап. С него ще ги карамелизираме. Бананите са се карамелизирали. Да сервираме? Тук са моите прекрасни карамелизирани банани. Еха. Няколко от тях просто са се сгушили отгоре така. Красота. Няколко ореха разпръснати наоколо и накрая още малко от кленовия сироп.